Здравейте на всички! Вие сте Soctonomics и днес ще говорим за предстоящото събитие, което е точно зад тъгъла. UFC 313, Перейра срещу Анкалаев. Искам да направя по-рано това видео, но не ми стигна времето. Това е пилотно видео за канала и иска да бъде точно преди това събитие, защото ще е доста зрелищно и се бие един от най-великите файтери в UFC, а именно Полатан, Алекс Перейра. Ще започна от първите файтове, като ще отделя малко повече време на главната карта. А сега нека да започнем с първият двубой, който ще е между Ози Диас и Джордан Рибейро. Какво знам за тия файтери? Ози Диас няма нито една победа в UFC. Той се е бил на Contender Series, след това отново е имал шанс на UFC Fight Night, но е загубил. Докато това е дебюта на Рибейро. Така че смятам, че той е доста по-надъхан и ще избера него да спечели този матч. Следващия файт, Крис Гуитерес срещу Джон Кастанеда. Какво знам за тези файтери? Джон Кастанеда е така наречения well-rounded боец, който смятам, че в този двубой трябва да заложи на борбата си, защото Крис Гуитерес е доста силен в ритниците си. И ако успее да понесе няколко сериозни кика на Джон Кастанеда, ще му бъде доста трудно. Така че тук е доста оспорвано, честно казано. Но въпреки това ще избера Джон Кастанеда. Надявам се да миксира по-добре двубоя и да вземе превес. Следващия двубой, Марион Сантос срещу Франсис Маршал. Марион Сантос, доста опасен страйкър, прави разнообразни комбинации, докато Франсис Маршал е повече граплър с отлични събмишени и контрол. Но все още не доказан, за жалост. Моята прогноза тук е, че ако матчът остане в стойка, Сантос, разбира се, ще има предимство. Но ако Маршал успее да задържи боя на земята, той би трябвало да доминира матча и очаквам матч, който се свърши с решение. Така че е доста 50 на 50. Доста зависи от това колко време Франсис Маршал ще успее да задържи Сантос на земята. Или пък ако са в стойка, смятам, че Сантос ще има предимство, така че в този двубой ще трябва да избера Сантос. И преминаваме нататък. Алекс Морон срещу Карлос Лио. Честно казвам, Алекс Морон напоследък не се представя добре в UFC. Има 2 загуби и вече на 3-4 години, ако не се лъжа. Докато Карлос Лио е с доста добра статистика от към победи и загуби. И е бразилец. Аз съм фен на бразилците в тази карта. Така че тук моя избор ще бъде Карлос Лио, защото е по-млад и смятам, че е по-експлозивен. Има доста по-добра физика според мен. Алекс Морон е ветеран. Има сравнително добро кардио. Разчита на удари повече. Така че този матч е главно стойка. И за мен е Карлос Лио ще успее да си го вземе. И минаваме нататък. Бруно Ферейра срещу Арман Петросян. Ако си спомняте, Арман Петросян понесе много тежък нокаут от Чара Магомедов в последния си матч. Това беше много готин нокаут. Така че не знам дали се е възстановил напълно от тогава. Защото Бруно Ферейра е доста опасен боец. И има доста нокаут сила. Така че тук виждам подобен развой на събитията. Честно казано, ако
Петросян не успее да задържи матча в негова полза с ритници и с добри комбинации, би трябвало Бруно Ферера да го спечели с нокаут или с decision. Тук това ще е мой избор. И така, нека продължим нататък. Рей Цурия срещу Джошуа Ван в категория Flyweight. Рей Цурия нямам наблюдение за него, честно казано, макар че той е 10-0. Идва от Япония и не съм гледал негови мачове много, но е грапор и може да контролира боя на земята. Обича да търси съмишлените и според мен ще иска да доминира отгоре, докато Джошуа Ван е по-скоро с добра техника в стойка. Също може да се бори, но повече разчита на своята стендъп игра. Джошуа Ван има добър тайминг, има няколко нокаута. Той не го е страх да влиза в размяна на удари, така че тук смятам, че ако Цурия не успее да го задържи или ако не успее да миксира добре своите качества, ще видим победа за Джошуа Ван, тъй като той е фаворит. Така че мога да се чудя кой да избера тук. Честно казано, имам предчувствие, че Рей Цурия ще успее да направи някакво очудващо нещо зрелищно ще направи. Може би ще го събмитне. Така че тук ще избера Рей Цурия. Принципно не обичам да избирам китайци, японци и всякакви азиатски файтери, но тук ще избера Рей Цурия. И продължаваме към следващия двубой, който лично за мен ще е доста интересен. Къртис Блейдс срещу Ризван Куниев, който прави UFC дебюта си в тежка категория. Къртис Блейдс се води един от най-добрите борци по принцип в категорията. Използва доста тейкдауни, има силен грауден паунд. Това изтощава опонентите му. Работи добре отгоре. Рядко позволява на противника си да прави каквото и да било. Докато Ризван Куниев идва от Дагестан, който също е борец. Но не смятам, че има същото ниво на борба като Блейдс, макар че дагестанци са много добри борци. Къртис Блейдс е бил нокаутиран няколко пъти. Няма много здрава бърдичка. Така че мисля, че Ризван Куниев ще мога да нанесе нокаут в този матч. Ако се стигне изцяло до борба, ще е много спорно и шанса някой да бъде нокаутиран е по-малък. Така че според мен тук стратегията на Куниев ще е да не влиза толкова в борбата, а да седи в стойка и да се опита да нокаутира Къртис Блейдс. Така че избирам Ризван Куниев тук. Макар че Къртис Блейдс е ветеран. Той се е бил срещу много добри бойци. Но не знам доколко мога да се доверя на неговата брадичка. На 34 в тежка категория. Къртис Блейдс е доста голям фаворит тук. Между другото, на предишния двубой, извинявайте, че се връщам, Рей Цурия и Джошуа Ван, избрах Рей Цурия, който е underdog в случая, така че имате го предвид. Тук Къртис Блейдс фаворит. И пак ще избера
андердога в лицето на Кунев. Така че, да, ако битката остане стойка, Кунев според мен ще го нокаутира. И сега стигаме до интересните двубои. Боби Грин срещу Марицио Руфи. Боби Грин, какво можем да кажем за него? Страхотен ветеран за спорта. Страхотен боец. Но вече на 38. Предишния си двубой го изгуби доста смотано, лично за мен. Просто му влезна на Пади Пимблет в краката и той го събмитна в първи рунд. Наистина не беше добре това. Не ми хареса. Докато Маурисио Руфи всички казват, че им напомня за Конър в началото на кариерата му. Аз не съм забелязал такова нещо, просто може би си приличат малко. Но Маурисио Руфи съм огледал двата двубоя, откакто направи своя дебют в UFC. Първият му беше много зарежден, завърши с нокаут. Втория беше доста сериозен матч, който свърши с решение, ако не се лъжа. Я да проверя дали това е така. Така. Нека да видим. Да, точно така. Спечелил с решение. Ами... Не знам как Боби Грин мога тук да си вземе матч. Често казано... Руфи според мен ще наложи много високо темпо. И... просто ще го нокаутира. Това мисля, че може би последния матч на Боби Грин. След това имаме матч в лека категория на жени. Аманда Лемос срещу Ясмин Лусиндо. Аз лично съм доста голям фен на Ясмин Лусиндо. Мисля, че съм залагал на нея да победи няколко пъти и винаги го е правила. Доста е технична и е доста млада, само на 22 години. Докато Аманда Лемос вече е на 37. И въпреки, че тя все още има доста опит и доста опасни удари, също е и доста агресивна. Но въпреки това не смятам, че ще е достатъчно на тази възраст да победи млад кадър като Ясмин. Така че тук определено избирам Ясмин Лусиндо. Отново ще избера младия боец. И минаваме към Джелин Търнър срещу Игнасио Бахамондес. Джелин Търнър доста опитен, доста добър боец. Наистина с много мощен страйкинг. Доста висок IQ. Но има и доста загуби, което може би не го прави най-добрия. Докато Игнасио Бахамондес има отлична техника и е доста разнообразен в ударите си. Тук в този матч Игнасио Бахамондес според мен ще използва много движения и много комбинации. И този матч е близък. И тук ще зависи от това кой го иска повече. Кой иска повече победата. Честно казано, гледайки двамата бойци, ще трябва да избера Игнасио Бахамондес. Макар че всичко е възможно тук. Избирам го, защото е фаворит. Избирам го, защото е с доста по-добър резюме.
да не ме разочарова. И стигаме до co-main евента, Джастин Гейджи срещу Рафаел Физиев. Това е втория им матч. Джастин Гейджи е спечелил първият двубой. Джастин Гейджи е истинска легенда. Много хора го знаят и много хора го подкрепят в този матч. За жалост беше нокаутиран брутално в последната секунда от Макс Холуей. Това беше нокаут на годината за 2024. Но се надявам, че той вече се е възстановил и е готов е за нови предизвикателства. Докато Рафаел Физиев научих, че е имал сериозна контузия на коляното. Имал и операция. Така че не знам той доколко ще е напълно в кондиция. Нищо, че Джастин Гейджи е на 36 вече. Не смятам, че е загубил толкова много форма. Просто не знам как му се е отразила последната загуба. Но въпреки това, аз ще избера Джастин Гейджи. Просто защото стойността тук е на него и съм голям фен. И смятам, че е по-добрият боец. И се е бил с по-силна конкуренция. Така че Джастин Гейджи. Може би ще видим още един нокаут от Джастин Гейджи. И дами и господа, стигаме до последния файт за картата и главния матч за вечерта. Алекс Перейра срещу Магомед Анкалаев. Наистина не знам откъде да почна. Ще започна от Магомед Анкалаев. Магомед Анкалаев уникален боец. Уникално резюме. Уникални победи. Мисля, че на 13-14 файта winning streak, което е безумно. Много силен боец, руснак, с бекграунд на бойно самбо. Макар че последния матч срещу Ракич не показа кой знае какво. Аз си мисля, че той нарочно така играе и се пази, защото иска да покаже всичко, което може на битката за титлата и се подготви според мен за Перейра. Той доста време иска да се бие с него. Доста е техничен и методичен. Той каза, че няма да се бори също с Перейра, но смятам, че това е било лъжа. И в някакъв момент трябва да разчита на борбата си. Нека минем сега на Перейра. Легендарен боец. Изключителен нокаут артист. Един от най-опасните страйкери в историята на UFC. Бивш шампион в кикбокса. Има страхотна история за себе си. Много агресивен стил. Много силен боец. Аз лично съм огромен фен на Алекс Перейра, както мога да видите. Според мен как ще се развие този файт? Ще започне стойка, разбира се. Алекс Перейра ще започне да го натиска. Ако Магомед Анкалаев види, че Алекс Перейра доста го натиска, той ще започне да го бори и виждам борба от негова страна. Около 2 рунда. Перейра се е подготвил доста за това нещо. Доста се е подготвил за борбата. Подобрил я е, но не знам колко. Ако успее да оцелее и го измори, със сигурно ще има победа за Перейра, защото той е по-добрият страйкър. Но според мен Анкалаев залага повече на борбата си и покаже нещо, което не е показал до сега, именно силно кардио, със силна борба. Мисля, че тук може даже да имаме победа с submission за Анкалаев.
Но много искам Перейра да спечели. Той е моят избор. Перейра с нокаут, разбира се. И наистина се надявам Перейра да успее да победи и да си приключи кариерата като един от най-великите бойци в UFC. Ами, това беше разбивката на всички матчове. Както казах, това е пилотно видео. Може да съм изпуснал много неща, може да съм правил грешки, но за бъдеще ще се изчистят тези неща. Планирам доста работи, както и доста по-адекватни видеа, не като това. Така че следете, абонирайте се, лайквайте и ще се видим за следващата карта. Лека вечер на всички!